Здравейте на всички, аз съм ProBGamer и днес ще изтегля победителят от томболата за Full Enchant Item от PP България. Както знаете, има двама печеливши тази томбола, вие си знаете там наградите. Ще изтегля по двама победители за една награда, единия ще е резервен естествено. Ако първият, който съм изтеглял, не ми отговори, не ми пише и така. Значи има 57 коментара. Съответно 57 записали се, ще тегля победители от този сайт и да, направо да започваме. Първият победител, който ще си е, нали, истинския победител, освен ако не ми пише, за първата награда е Флоендър. Добре. И ще изтегля сега и резервен. Резервният за Фуенч Sunbreaking е ПВБС. Малко хакер, ама нищо. Ще си спечели наградата. И сега за Фуенч след Besam Rating и там като цяло втората награда. Така. Първият победител YongBG и резервен Tudo 20. Ами добре, може да ме потърсите в PP България. Аз ще ви пиша там, ако ви засека в сървъра, ще ви пиша, че сте спечели наградата. Ако пък до 2 дни не ми отговорите, ако не ме потърсите или аз ако не ви видя и не ви пиша, давам наградата на резервните печеливши. И така, надявам се да сте доволни от тази томбола, може би ще има още томболи. Да, това беше всичко от мен, чао!